Петият символ. Виж, тя винаги в последния момент. Любия ли? Да. Днес, между другото, ще ми бъде много интересно и предполагам, че може би войната в този съвет тук ще бъде по-жестока, отколкото на полето и отколкото в игрите. Намираме се на мястото, където провеждаме съветите. Приказвай по-високо, че те не чувам, бе, момче. Този път ще бъде малко по-различно, защото двойките, които останаха в играта, ще изиграят следващата битка тук. Не мога да нарека точно битка, но в максимал не е достатъчно да бъдеш само физически силен. Трябва да успееш да вземеш всяка една битка и всеки един компонент. Тази игра е малко по-различна. Тя изисква добра визуална памет. Участниците теглиха чоп и всяка една двойка е застанала до маса, на която има две купчета. На всяко едно купче има 6 символа. Символите са максимал, розата, спорт депо, планина, кръстопът и мост. До 5-6 ще го запомним после. Аз до 3-то съм много силен. До 3-то съм. Аз поне до 4-то ще го запомним. Три от символите са специфични тук за региона. Това са планината, тъй като сме точно на такова място. Това е моста, който е един от най-високите мостове на Балканите, ЖП мостове. И кръстопът. Другите три символа нямат нужда от разяснение. Участниците трябва да показват последователността, по която аз ги диктувам. Ако някой от тях сбърка, той автоматично ще отпадне от играта, но неговият съотборник ще остане. Важно условие е, че първите две двойки в класирането ще продължат напред. Първата, която спечели играта, и втората, която е след нея. Много е важно обаче да подчертаем, че класирането има огромно значение. Какво е то, ще разберат участниците малко по-късно. Както виждате, участниците не са с прикрити платформи един от друг. Те имат възможността да наблюдават другите, но това може да им изиграе лоша шега. Защото ако някой даде грешен отговор и всички го послушат, то абсолютно всички ще бъдат елиминирани. Съветвам ви да разчитате единствено и само на себе си. Участникът, който отпадне, ще остане на позицията си. Ако се опитва да подскаже, ще бъде изведен извън мястото за играта. Участникът, който отпадне, ще остане на позицията си. Ако се опитва да подскаже, ще бъде изведен. Изглежда, че е битка на памет. А ти си с Руса в отбора, а? Имаме една бундинка тук, ама аз вярвам в нея, просто не знам, въпреки факта, че не мисля, че имам лоша памет и тя не мисля, че има лоша памет. Аз съм играла. Тя е играла, така че тя има опит. Ма не, да. Имаме какво? Не, да, нищо да. Имаме някаква стратегия, използваме там някакви думички, схемички, но предполагам, че и много другите ще използва подобно, така че... Примерно видях, че има роза. Коя роза запомняш просто първото Р и си го повтаряш. Да не повтаряш роза, замък, къща и така. Примерно повтаряш Р, К и З и така. Да, тъй като най-вероятно в напредване на играта ще има много повече комбинации. Реално погледнато мозъка може да помни. Нали, трябва максимално да си упростиш комбинациите, тук, за да може да ги възпроизведеш. Не мисля, че има паметни шампиони тук. Откъде пък знаеш каква има паметта? Така, че няма паметни шампиони. Както и ние, така и те. Просто не мисля, че има нещо, което да подскажа кой какъв би бил. Макар че има ли доктор? По принцип съм рус. Това е повече от очевидно. Аз много често забравям къде си слагам нещата и съм толкова отвеяна и мен затова ме притеснява тази игра. Не, че... Ще се справиш. Не, сега ще видим как ще са нещата. Аз вярвам. Криво, ляво, дясно, право, ще видим. Стратегията, която обсъдихме, е да не запомняме цялата дума, а да запомняме само първите, примерно, първо,
Ако да думата помни е той, пладна, първите, после да помня аз. Точно така. Разделяме се думите, за да не помним, понеже ние ще играем в двойка, няма тя да е на един край, а да съм другия. Тя помни, ако думата е от 6 думи, тя помни първите 3. Аз помня вторите 3. Мислим така да заложи. Той да помни едната част, аз да помня другата. И да стане един качамак, майка. Аз ще пробвам с първите букви. Така ли ще пробваш? Да, аз така мисля да направя, да запомня първите букви на всяка една от думите. Аз ти казах, че тази стратегия да помня първите, аз последните ти няма да проработи. Не, не съм знал каква е играта. Защото си мислех, ако са поредица от символи и играем заедно, т.е. не един, един сам за себе си, както сега, да. Ти да запомниш едната част, аз другата, но тук вече няма не. Как да проработи. Тук ти трябва много памет, според да. Мене, и концентрация. Ако трябва да бъда честна, тук пак говориме да изпаднеш някакъв тип медитация. По принцип смятам, че съм с доста добра памет, но до момента не съм опитвала такъв тип игра. Нямам представа дали ще се справя, но се надявам да успея да се фокусирам и да го избутам. Общо, взето аз пак ще разчитам на нея да ни спаси. Нямам да кажам да ме спаси, защото сме заедно в отбор, но да ни спаси. Но това не означава, че няма да се напъна. Ами аз съм играл такъв тип игра и се провалих по принцип. Нали не бях от първите, но просто стратегията ми е да издрапаме, да прескочиме, да речеме първите две двойки, които ще отпаднат. И след това вече няма сме в застрашената зона. До там ще се напълвам аз пък. Надявам се не се проваля по-удрано. Готови ли сте? Да. Да. Пожелавам ви успех и започваме играта. Първи символ. Роза. Кръстопът. Първи символ. Роза. Кръстопът. Максимал. Планина. Спорт депо. Мост. Готови? Покажете ми първият символ. Верен отговор за всички. Втори символ. Много бавно се случва след това и ти забравяш. Да. Кръстопът. Силвия обръка. Роза, кръстопът, Максима. Не, тя не, се го търси. Единия трябва да помня. Четни, айде, Жоро. Верен отговор. Трети символ. Верен отговор. Четвъртият. Верен отговор. Петият символ. Виж, тя винаги в последния момент. Силвия. Ей, тя е голема гадинка. И по абсолютно същия начин върти. Да, голема гадинка, е, голема гадинка. Тя запомня как е върти по спора. Виж, виж, имате право да си помагат двамата. Сашен ги разбърка сигурно. Ще кажа третия символ. И как го пуска. Верен отговор. И последният шести символ. Ей, так. Ама ти си говоря, а нали няма право да си казвам, че тях си имат право. Си твой камо. Добре, започваме с следващата комбинация. Ще става все по-трудно. Ще почвам все по-бързо да чета и символите. Кръстопът. Максимал. Планина. Спорт депо. Роза, максимал, мост, кръстопът.
първи символ. Морунов отпада от играта. Абе, Морунка! Глей го, той не разбра, миле, какво става? Силвия, добра ли е това? Не знам го. Оставаш на място. Втори символ. Чакаме Лили. И Силвия. Добре, верен отговор. Третият символ. Изчаквам още малко. Хайде, Дени. И Лили, и ти си, хайде. Лили, две секунди ти остават. Една, две. Много интересно. Не бе, Бобка бе! А бе, Бобка. Планина бе хора. Ама бе, зелено. А, значи те отпадат Елена и това, двамата даже. Кай, честно, вижте какво стана. Айде, текста четоха артиста. Лори! Това Лора ли е до Морунов? Да. Ама тя погледна и я писа. Всички спорят да по-отпадат. Тук стана нещо мармалато. Юлиан... А, не, не, Лори, извинявам се, това е Лили до Морунов. Кой отпада са? Юлиан, Лили, Елена и Бобката. Лорчето остава. Имаме четирима участници, които ще отпаднат. Това са Юлиан, Лили, Елена и Боби. Елена, Боби, Морунов и Лили са елиминирани. Почваме с следващите символи. Остави Лили купчето. Следващия символ. Силвия, направо ще му говори. Всеки говори тук пълен хаос. Но не, тя му казва да не го обръща от началото. Сега е спор депо. Ето, виж, виж тя, му, тя към него сочи. Много ясно. А, точно, тя да. Тя към него ги така ги върти, тя му ги посочва. Браво, Силвия. Хайде, оставайте. Хайде, Силвия. Добре. Имаме един участник, който отпада. Това е Тими. Всички останали са с Верен. Следващият символ, който продиктувах. Хайде. Хайде. Остават ви 3 секунди. И имаме още отпаднали участници и това са Боби и Дени и двамата отпадат. Боби и Дени. Жорката остава последен. Жорката и Силвия, Лора и Елизабет. Чакай се, тихо, тихо. И готови сме за следващият символ сега. Хайде! И имаме един участник, който отпада в момента и това е Лора. Следващия символ беше Максимал. Имаме две двойки, които продължават напред. Това са Тими, Елизабет и Жоро и Силвия. Те са безгрешни и двамата. Браво, Жорка! Да видим кой ще бъде първи в класирането. Следващият символ сега. Така. Верен отговор. Следващия символ беше. Показва го първо кое. Червеното.
Браво! Браво на всички! Елизабет, имаш право дори да не показваш до последния момент, ако решиш, както и вие. И последният осми символ, който продиктувах сега. Броя от 5 надолу и трябва да го сложите. 5, 4, 3, 2, 1, сега. Грешен отговор и на трите. Сега какво прави? Продължаваме. Крестопът беше. Трибата зададе. И трибата зададе. Един моста беше максимум. Грешен отговор и на тримата. Играеме нова подредба само с вас, тъй като вие така или иначе сте продължили напред в играта. Ако беше някой застрашен, щяхте да отпаднете. Давам ви новата подредба. Максимал. Мост. Планина. Роза. Спортдепо. Кръстопът. Мост. Роза. Максимал. Спортдепо. Първи символ поставете на масата след 3, 2, 1, сега. Верен. Поставете втори символ след 3, 2, 1, сега. Поставите. Поставите. Да. 3, 2, 1. И имаме победител в играта. Не, Елизабет! Мост! Мост, да. Не! Не! Елизабет! Жорго! Жорго! Мост е! Не, Елизабет! Максимал е! Максимал е! Елизабет! Максимал! Това е Елизабет! Мост! Беше символа! И двамата отпадат! Мале, мале, мале! Елизабет печели с мост. Какво? Елизабет и Стратемир. Елизабет с печели. А са има ли част? Елизабет взима победа за своя отбор и се класират на първо място. Жоро и Силвия са на второ място и продължават в играта. Останалите 4 двойки ще разберете съвсем скоро какво ще се случи с вас. Да, ма и първото беше максимум. Тя изобщо го беше запомнила. Не, първото беше максимум. Максимум мост. А тя остави максимум. Не, защото вече се забави, защото ти каза да. Първото беше на обърка и мост, защото е честна и той беше обърнала и тя каза да, да, оставам до това. Ма тогава значи всички са грешни, защото аз първото мисля, че беше максимум. А първото беше максимум, ние сме пекли, на второто изгоряхме. Първото сме го минали. Да, бе, максимум. След това беше мост. Защото бяха, аз ги запомних максимум, мост, планина, роза. А имаше нещо с К, кафе. И кво, вчера последни? Днеска? Днеска. Number one. Доказахме, че не сме само силни, но и умни. Всичките двойки играха сам за себе си. Много се радвам, че ние като двойка останахме последни. Рискувахме всичко или нищо. Тактиката ни беше тя да помни първата част от думичките, аз да помня вторите. Ако са 10, тя помни 5, аз помня 5, защото просто е много трудно и сам човек да запомни 10. И... Само че аз под напрежение накрая сгърших М и не се сетих за моста. Ти ще се реваншираш на друга игра, нали? Така. Обещаваш. Да. Достатъчно ми. Например, моста беше прекръстен да не мост, а Тими, защото той се катери по високи места и реално, когато господа кажеше мост, аз помнех Т, не М, за да може да не се обърквам. Ами, това пак доказва, че втория шанс никога не е случайен. Онзи отгоре си знае работата. И аз доста често се възползвам от вторите шансове, така че днес доказахме, че имаме място тук и съм много щастлива. Определено се възползвахме от този факт и както мразим да разчитаме на някой друг. Днес разчитахме само на себе си. Да. Нямам какво да кажа, човек. Нямам какво да кажа, честно. Много се ядосах.
Може едната тъпа дума. Ама аз не преписвах. Виж. Това ми беше грешката, май. Уж нали си бяхме направили стратегия ти да помниш едните, аз другите в крайна сметка не я предложихме. Изключително много ме яд. Много ме яд, защото можех да... Поне до там стигнах и мислех, че можеше да сме втората двойка. Ама... Аз заложих на грешния кон, аз тръгнах да преписвам от Елена, което очевидно беше моята най-голяма грешка. Единственото нещо, което ме яд, че не опитах със собствени възможности и смятах, че може да се справя малко по-добре. Ама... Шанс. Имаме две двойки, които могат да бъдат спокойни. Поне за сега. Това са Силвия и Жоро и Елизабет и Тими. Останалите... Аплодисменти! Останалите четири двойки. Сега ще разберете и съдбата си. Веднага ще проведем съвет, в който една от двойките ще се присъедини към вече класиралите се напред. А тъй като сме реванш, другите три двойки, които няма да получат вота, ще се качат на арената в една много тежка психически и физически битка, ще се изправят една срещу друга и ще спечелят само още едно място. Две двойки ще отпаднат след тази битка горе на арената. Имате шанс да се върнете в играта и от съвета, и от битката. Дайте всичко от себе си. Желавам успех на всяка една двойка. Ами аз смятам, че шансът да ни спасат на съвета е нулев, защото абсолютно всички тук състезатели са дошли първото да играят срещу мене. За съжаление, Лора е в моят отбор, така че тя ще... Е, не за съжаление, напротив, ще по-добри ставаме. Не, става просто, че тя ще усети цялото напрежение от целия формат и всички битки заради мене, нали? Въобще не очаквам да ни спасат съвет. Това трябва да случи някакво чудо, което е абсурд. Не се отказвам до последно. Моето мото е умиране, има отказване, няма. Така че мене не ме преценява елиминационната битка. Здравейте! Повода, заради който сме тук, не е толкова весел и се налага да проведем съвет. Само преди малко участниците, които са все още в играта, изиграха битка, от която се спасиха две двойки, а именно Елизабет и Стратимир, и Силвия и Жоро. Другите четири двойки в момента са застрашени. Ще проведем този съвет, защото една от двойките ще получи възможността от вас да продължи напред. След като спечели вашия вод една от двойките, другите три двойки ще се качат горе на арената и ще проведат битка за само още едно място. За съжаление, две от двойките след тази битка ще отпаднат и ще се присъединят към вас. Така че в момента вашия избор е много, много важен. И във вашите ръце е всичко, което ще се случи за напред. Преди да започнем с индивидуалния вод, искам да ви попитам как смятате да гласувате. Вече имаме две двойки, които от вчера се присъединиха. Това са Краси и Рори и Стоян заедно с Хепи Ванче. Първо, добре дошли в съвета на Максимо. Давам ви думата на вас. Как се чувствате като част от съвета и имате ли да кажете нещо? Аз лично не се чувствам добре в този съвет. Защо? Защото не виждам критерии, по които да се оценява. Днес, между другото, ще ми бъде много интересно и предполагам, че може би войната в този съвет тук ще бъде по-жестока, отколкото на полето или отколкото в игрите. Много бих искал да чуя другите как мислят и по какви критерии оценяват и няма да е лошо да си направим критерии, по които всички да оценяваме, да точкуваме двойките, които са останали и тази двойка, която с най-много точки да продължи. Ти лично по какъв критерий смяташ да оценяваш двойките, които са все още в играта?
Аз първо ще ги изчакам те да кажат и след това, защото мога много неща. Може пък да съвпадне моето мнение с тяхното, ще ги изчакам. Разбирам те. Не може да има общ критерий, по който да оценяваме играчите. Всеки има собствено виждане за играта, как тя трябва да бъде играна. Всеки има собствено виждане за това, кой до някъде също така и симпатизира на тази двойка, защото, както вчера Краси каза, винаги влагаш нещо лично в това. Както вчера също се спомена, че тук играе роля и социалната част от играта. Не може на база на играта, защото в едната игра, пак казвам, Краси и Рори спечелиха, вчера отпаднаха първи. Няма, тук няма силни и слаби. Не, всеки си има собствени критерии. Не може да се определи един критерий, по който да правим някакви точки. И ми то за какво е този съвет, ако трябва да е така? Аз смятам, че всеки трябва да си има собствено мнение, собствени критерии, по които да си даде гласа и да бъде доволен. След като си даде гласа, най-важното е да бъдете чисти пред себе си, че сте направили правилния за всеки един от вас избор. Това е. Добре, Краси, добре дошъл и на теб в съвета на Максимал. Искам да кажа, че... Добре заварил. Вие с Рори спечелихте две битки, така да се каже, още със старта в играта. И в момента, в който загубихте, бяхте и елиминирани. Как се чувстваш тук? Ми, аз ще кажа, че като Стояне се чувствам удобно тук. Предпочитам, както и всички останали, като са тук, предполагам, че и те искат да са на арената, да се доказват все още. Ние тръгнахме, доказахме се добре, сега лош късмет, загубихме. Впоследствие, вече, както каза Стоян, от една страна добре, след като се гласува, после да всеки да каже какъв му е бил довода, защо по този начин е гласувал. Примерно за мен, защо не са гласували, искам да знам каква е причината. Както аз, примерно, после ще кажа каква е причината, за да се знае така, мисля, че е най-добре, за да няма тия пречки, после, ма ти що не гласува за мен. Защото като аз не гласувам, примерно, за Стоян, обаче не съм му и обяснил защо. Стоян се чувства зле, аз се чувствам зле, няма никаква комуникация. Ние не сме тук да се караме и да стават някакви такива работи. Ние имаме кауза тук, дошли сме да покажем и на младите, и за нас, да видим, тук имаме възрастни като Стоян, като мене. Не ме казвай има нещо, и ще се обида. Мисля, че трябва да има и повече тая комуникация. Аз така, само извиня, Иванче. Тъй като вчера, като отпаднахме, между другото, той ми беше казал какво очаква. Аз с моите наивни неща, викам глупости, изведнъж се оказа, че за нас няма нито един вод. И мен от това ме заболя, но пък от друга страна, първо никой не ни е длъжен. И както Рори каза, трябва да си взимаш игрите, за да ходиш напред. Не мога да разчиташ на някой друг да ти даде шанс. От друга страна, ако битката е била много спорвана между тяхната двойка и Игри на волята двойката, дори някой да ни симпатизира и да ни даде един глас, ще се прецакат другите там схеми. И мен ми е много ценно да чуя после, когато са взимани синхроните, аргументите на хората, по какви критерии наистина и кой как си е дал гласа. Защото наистина, ако никой не е оценил едно усилията на всеки, наистина мен ми стана много болно. И като видях, че има и някакви караници, и мен по едно време ми се искаше да се откажа да играя. Честно ти казвам, ми стана много тъжно. Има, всеки един си каза своите аргументи изчерпателно. Нямахме в синхрон, така да се каже, нямахме просто име. Всеки един даде максималния си аргумент, защо подкрепя определена двойка. Така че, според мен, не трябва толкова да се фокусираме лично, да, в това толкова твърде лично, защото на всеки един му е много трудно. Аз, при мен проблема е, че приемам нещата твърде лично. И вчера бях много разстроена. Сега, бъдейки от тази страна, ако трябва да гласувам за някой, повярвай ми, симпатизирам на всички двойки. Примерно имам си любимец, да речем момчето от едната двойка, момичето от другата. Днескаше ми е супер трудно да дам точен и ясен глас. И сега ви разбирам, но вчера ми беше толкова тъжно, толкова бях разочарована. А сега ми е надкува. Ужас. Може ли ти да, по-добре да си играя до край? Както казахме, тук сме много хора с различни мнения. Например, Краси в момента се изрази така, че не трябва да има стратегии при гласуване и така нататък при този тип игра и това не носи стойност. За мен пък е точно обратното. Ако не, си хвърляш... Не, за някаква парична награда. Краси, нека се изслушваме, нали? Добре, ти се изказа, да.
А за мен пък това да си даваш гласа просто е така, нали, за някого или да не размишляваш за напред в играта, за тези хора, да ги сравняваш, да ги съпоставяш. Ако нямаш стратегия със своя глас, за мен пък това не носи стойност. И още искам нещо да допълня. Значи, изслушвайки абсолютно всички, които вчера коментирахме и трите двойки, които бяхте застрашени, Ванче, не се чувствай обидена, не го приемай лично, ти също, Стояне. Всички бяхме изключително затруднени в това, защото вие притежавате всичките завидни, комплексни, физически, страхотни качества на арената и наистина бяхме разкъсани от това нещо, затова се наложи да вкараме и допълнителен елемент от моя, аз за себе си ще кажа, моя допълнителен елемент беше личната, социалната игра и личните симпатии към двойката, за която гласувах, но не е защото вие заслужавате по-малко, просто критерия, по който трябваше да оценя, беше такъв. И само искам да допълня, че в крайна сметка тук трябва да се гласува. Колкото и да ни е неприятно, сега съм сигурна, че изборът за никого пак няма да е лесен, но трябва да дадем някакъв глас и трябва да бъде обоснован този глас и в крайна сметка просто няма място за сърдене в крайна сметка. След този глас не бива да се сърдим, защото не сме в детската градина, възрастни хора сме, в крайна сметка знаем, че тук ще има само един победител. Разбира се, аз смятам, че няма грешна страна. Всеки има право да постъпи така, както го чувства и да даде гласа си така, както иска. Дали ще е по лична симпатия, дали ще е по това, което е показал и така нататък. Няма, според мен, грешна страна. Аз ще отговоря на Красина въпроса. Защо той искаше, държеше да чуе защо хората не са гласували за него вчера. А не, веднага... Не бе, чакайте, не бе, хора... Имайте малко уважение, защото сега намираме се в Максимум... Сега ще го обясна така. Сега ще го обясна така, за да разберете какво искам да кажа. Намираме се в Максимум Ревенч.